Да, ма те е най-добрият за мен, естествено. Сега ще направим едно импровизирано интервю с Тамара Сачи. Тамара, разкажи с няколко думи за себе си. Аз съм Тамара, аз съм най-красивия човек на света. Какво обичаш да правиш? Отивам на тренировки, да излизам с приятелки. Обичаш ли да правиш мандали? Това ли ти е най-силната страна да правиш мандали? Разбира се, че не. Добре, а какво обичаш да спортуваш? Лека атлетика. Лека атлетика. В кое дисциплина си най-добра? Спринтовете. Спринтовете? Да. Каква искаш да станеш като пораснеш? Архитект. Архитект? Да. Защото обичам математика. Лека атлетика и архитектура? Значи цели са в архитектурата и леката атлетика? Добре. А нещо с мода, кино, дизайн? Това е грубия брат на Тамара, Бен. Не. Какво искаш да кажеш на всички млади хора като теб? Бен, прекаляваш. Че математиката е много важна. Друго, какво е важно за един млад човек като тебе? Да учи. Освен да учи? Малко да чилва? Да чилва? Да тренира и да яде полезна. Да тренира и да яде полезна храна. Супер. Кой е следващия? Благодарим на Тамара. Да, благодарим. Бен, заповядай. Разкажи с няколко думи за себе си. Съм Бен. Обичам да играя баскетбол. Свиря на пиано от 10 години. Обърни се. На пиано ли? Да, от 10 години. Не ще спря. И обичам да... И това е. И това е. И мразя училище. Мразиш училище. Какво ще посъветваш всички млади хора на твоята възраст? Какво трябва да правят повече? Да спортуват много. Да спортуват. Друго? Да се занимават с някакъв... Малко вейпчета, помощни Не, неща. без такива неща. Без такива неща. Това е вредно. Без такива неща. Не. Лео, ти си про... Няма значение. Без нецензурни думи. Окей, добре, благодаря, Бен. Аз съм против всичко.